По данни на Регионалната здравна инспекция, към момента епидемичната обстановка в област Видин е спокойна, като се наблюдава снижение на заболеваемостта след втората седмица на месец януари. В периода 9-15 януари нивото на заболелите от грип и остри респираторни заболявания е 205 на 10 000 души население. Този показател към днешна дата е 148 на 10 000 души. Най-висока е заболеваемостта във възрастовите групи до 14 години, като не са достигнати епидемични нива. Доктор Венцислав Владински информирал още, че от началото на годината 27 са регистрираните случаи на COVID-19 в областта. 27 са и заболелите от варицела тази година, като се разпределят по общини както следва. 8 във Видин, 12 в Кула и 7 в Ново село. Случаите на ентероколити са спорадични от различни населени места, като заболелите са 3 деца до 4 годишна възраст, не посещаващи детско заведение. От началото на годината в област Видин няма регистрирани случаи на скарлатина. Епидемичната обстановка в региона текущо се наблюдава и анализира. В случай на усложняване на ситуацията, областният кризисен щаб за оценка на риска има готовност да заседава и да приеме съответните решения, отбеляза областният управител Огнян Асенов в края на срещата.